Точно. Още зелена гората. Да. Много добре тук. Уникално място, нали, Петю? Чудно. Чудно. Ще внимаваме много, защото все пак е валял дъжд. Не може да ни се хлъзга някъде. 2 a.m. fading in the dark, like floating in the ocean. People need the poison. 3 a.m. you just touched my hand and made me lose my focus. I almost didn't notice. And I better know what to do. Who's gonna be the first one to move? I wanna get closer to you. Тук в дясно, Петю! Страхотно, да. Тук едно дръвче имам, аз го минавам иначе те. Опа! Как бе, гледай. Никаква става. Тя направо става. Яко. Трябва да преснимите. Те са го разчистили. Браво, бе! И сега започва най-интересното. О, да! Само направо, Петя, направо само. Как се надя. Готко е, готко е. И пах ти. Насолих се с този будил.
Тай, да, точно там. Айде, Петьо, продължаваме. Скокче, ота. Yes, хубав скок. Пълно забавляване. Кеф. Яко! Не се подпускам по разни скокчета. Тъй, браво, Петьо, точно те. Получават се нещата малко. Още нали? Кеф на макс. Тъй. На цяло се опусна, ама. С тренировка и постоянство. С времето ще свикнеш, да. Даже, ако са направили на писта специално да направиш скокчето, след това да има достатъчно дълго място да успокоиш колелото. Да. По-лесно се отпуска човек, докато тук някак си измежду дървета и тясната пътека няма време след това. Тук е много диво, да. Но пък сега е готиното. Да. Супер. Долу ще се видим пак. Да. Много забавничко. Идеално, да. Аз много се изкефех. И ти, нали? Тъй. Добър ден! Събрал кал, гумите ми фърлят кал нагоре. Ясно те. И тук паспарчиш надолу, искаш? Да. Който се вика, нали? Супер. Екстра, бе.
Всеки изляза, забавлява се, писа, наслаждава се на природата. Да, двупосочна. Виж какво става от едно храстче. Някой път те става. Аз съм свикнал вече. Транаки имаше, да. Да. Аз гащите ми захапаха двата пъти или транаци, ама... Да не паднат. Аз ги бях накъсал още миналата година, долу са... Искали на решаваите горе от началото. Да. Един храст. Ти дето беше паднал? Не. Не е ли от него? Не, просто минах близко до храста, той ме захапа и е от него. То надира, да. И те с гащи станаха за такова само. Аз да ти кажа, като карам на този Minidownhill, всеки път те съм. Да, то неизбежно. Аз съм свикнал вече, хищ не обръщам внимание даже. Между гранатите няма какво да очакваш. Да. И рекичката тук е. Какво стана, Петю? Разни пируети правиш. Забавно. Виж го тоса. Това беше ми много приятно и страхотно с тебе. Както винаги, всеки път е тъй. Да, ще го измислим. Тази част, ако няма лифт работещ. Да, ще го измислим някакси. Виж какво става тук. Губи се някъде спа. Като изправя там. Те са зад него. Сходната пътека точно. Точно. Айде, Петyo, чао! До следващия път. Да, до другия път. Ще поздрава, да. Аз от тук. Айде, чао! I never said that I was sorry. I thought I didn't need no savior, no savior. I wanna tell you, didn't wanna be your worry. You had to put up with my behavior. Better show me you met me out of season. Better show me to try to fix it, to start again. Better show me who wasn't gonna listen. Better show me to do it, to feel it. I wanna learn.
gotta know that never meant to drive you crazy. You had to put up with my mama, oh my mama mania. Better show me you met me out of season. Better show me to try to fix it, to start again. Better show me, for once I'm gonna listen. Better show me to do it, to feel it, I wanna learn. Dame 30 segundos porque me sobra con eso, para darte por lo menos 10 razones de peso. Te arreglaré si estás rota, sé que te vuelvo loca. Sé ser un idiota sí, pero me muero por tus besos. Tú eres con la única que puedo ser yo, y con quién mejor para compartir nuestras rarezas. Soy negativo y no sé decirte no, serás un puzzle incompleto si te falta esta pieza. Mira, por ti podría hacer cualquier locura, agárrame la mano, yo te haré sentir segura. Vivamos este amor puro sin miedo ni censura, te necesito como compañera en mi aventura. Здравейте. Да, ще ме изчакам. Здравей. Здрасти. Здравей. Направи се разход. Право страхотно товарване беше. Остави код ключа. Лек ден. Чао, чао. Чао. Чао.